Беше ми приятно, Лука. Лека вечер. Тибидам, тибидам. Оригай, оригай, дериориоре. Угадай, угадай, угада, удадай. Ригидай, удаводивадай. Лука, Лука, аз ще те последвам и ще се абонирам за YouTube канала ти. Ако нямаш такъв, поне ще имаш един абонат. Така, някой друг, освен Лука, Лука. Ще се включи ли? Защото лайфа ми направи доста. Вече съм от 1 час и 16 минути на лайф. И няколко секунди. Аз съм царя. Този лайф ще се гледа